Здравейте! Днес ще ви разкажа за Аквасорс органични водорасли. Водораслите са в основата на хранителната верига. Затова организма разпознава хранителните вещества в водораслите като храна и ги усвоява лесно. Те са много богати на хранителни вещества, което означава, че организма превръща почти всичко от тях в енергия. Водораслите са един от най-пълноценните и ефикасни природни хранителни източници. Съдържат витамини B12, B5 и витамин С. Витамините B12 и С допринасят за нормалната функция на нервната и имунната система. Витамин С сам по себе си допринася за нормалното образуване на колаген за кожата и за освобождаване на енергия в тялото. Витамин Е за предпазване на клетките от оксидативен стрес, приложимо за Аквасорс органични водорасли на прах. Желязото пък допринася за нормалните когнитивни функции. Витамините B12, B5 и С допринасят за намаляване на чувството за отпадналост и умора. Ако имате повече въпроси или искате да научите още повече информация за продуктите, моля пишете ми на лично съобщение. Хубав ден!